Здравейте, приятели, ние ще играем Prisoner World Escape. Да. И ние ще тридваме, ще правим много неща. И до даже някакъв след ни буквално да прати такова за трейд. Някакви тъпи неща ми дава, принципно не бих го трейднала. Но сега ще тръгна с други. Това пак ме праща. Не ми го приема. И това всъщност няма къде да му приема, нали? Като виждате имам маската и друго едно стон. Така, тук си думаме някои хора. Окей, повечето няма да ми приемат. Да я знам. Сега ще видим дали ще ми приемат повечето или не. Не, сега съм приела. Приеха. И дам най-супер силните неща. Омага, да има някакви нови неща. Дали ще приеме? Мале, той ако ми даде тези неща, аз просто ще се гръмна. Рейди натискам. Въобще не се... Човек, да натискам рейди... Не, той ми даде някакви много тъпи неща. Тия в добри неща. Той е 203%, аз съм 230, нали? Добре, сега ти давам маската, която е нещо много рядко, които не се среща толкова често. И за да ми дадеш това, ама сега... Да. Давам същите неща, които бях дала. Се надявам да ми даде някакви хубави неща. Всъщност той е някакъв... Да, аз тя друг. Не, той нищо няма ми даде. Сега да си идваме този сент. Ще обсъдим тези ако останем. Не. Това се идваме. Айде това при даваме най-силните неща, които имаме и после например ако ни приеме с тия, нали, ако... Омага, той ни дава... Жалко са толкова силни нещата, ама... Жалко ме, че няма да дам брат тия неща, ще им се да дам нещо силно, обаче... Сори, бро. Също може да му дам нещо силно, което той няма със сигурност. И няма ще излиза, защото... Но... Нищо сега. Обичаш. Всъщност не извършвам, но пак го сидна. Този приятел ще му даде лукна. Така. Дам тези неща. Помага. Дали ще ми даде нещо? Тя ми така, човек, това е моята приятелка, как ще... Ма ти нещо ми е дала буквално, как ще седна. Как се очаква да приема тези неща, които ми ги дала. Така, лато ще бъде, бе. Дай тук също супер, ето оправя всичко. Така, сега си има още някакви хора. Тази майската знак, че съм я получила от трейд. Даже не как ми е отдължа. Така там моите най-скъпи неща. Нищо ми дам. Окей. Ще нищо ми дам. Окей. Омага. Някакви много етики неща. Дали да му приема на това? Гайс, кажете ми дали да му приема на това. Дали се да намахна маската и да приема тези неща, защото вижте 275% и той, аз съм 200%. Май ще подобри, защото тя маската, то другото нещо, дето и 100, не маската ми другото. Хубаво е 100, обаче той като ми даде тези неща, ще е много повече от 100 общо. Така че мисля да му рейдна. Само че махна маската за това нещо.
Да, ще махна маската си. Маската искам да се оставя, защото ми е много важно. Много си искам да се я пазя. Не бих я дала за нищо. Ако разбира се, ако е нещо по-силно, бих я дала. Ама нещо като, например, 300, нещо такова, да. Ще натисна реди. Ще махна маската и ще натисна реди. Ще ми приемеш скоро. Добре, какво ще ми даде? Но не, няма да приема на тези неща. Искам още нещо. Още мъничко. И ще ридна. Айде. Той е 135%, аз съм 100, айде. Ще му... Такова. Сега вече имаме тези неща, я да проверим. Айде ще пробвам. Ето имаме маска, това... Окей, всичко, което ни дал, го имаме. Така, перфектно. Сега имаме малко повече спит, отколкото имахме. Много по-добре. Така, се възмъня на чанта. Така, сега ще спомням да минем тия вървите, които съм гледал 1000 пъти, но... Много малко номер да се минем. Като си толкова много бърз, това много си толкова трудно да минеш. Много снимам да минем, защото... Да минем какъв ми рекорда, че взем си на първи място. Да ми първо сега ми изписва колко време съм такова и аз съм на първо място. А и то сега никой не си засича почти и затова съм на първо. Значи преди стики си засичаше, сега няма абсолютно никой и явно затова съм на първо място. Иначе наистина ми е много добър рекорда. Да. Мога да успеем. Даже накрая направо ще телепорта, не може да направиш полудия. Ако не успея до края. Иначе мога, гайс. Спомням другите ми видео, съм минала целия левел, като не се лъжам. Иначе в моя видео, който бе 274 левел, съм просто с гледал по-нагоре. Бях на целия левел преди път. Сте видели? Това път не чета телевизора, защото на мен това не сме. Това път няма рекорда. Нещо последния рекорд е 1 минута и 40 секунди. 40, не бе, да бе, да 40 секунди. 45 секунди също. Опит не мога да обясня, една минута. И 40 секунди. Толкова ще ми даде. Този кой ще ми даде. Аз също няма да дам. Дали смисъл, той нищо ми даде. Айде ще махна. Аз ще не мога да махна. Стана. Аз рестартах, поставях, защото той ми се маха от екрана. Който нещо е, бе. Става така. Защото има да го нещо. Ливкам. Просто ливкам. Към... Вече трябва да махнал. Да, окей, браво. Все. Чукни тук, окей. Да, всичките неща са ни тук. Окей, гайс. Крейзи. Добре, значи сега ще си. Продължаваме. И знаеш пак ме нахме.
включено. Ще се надявам да успеем. Думаю, да успеем. Той не успехме. Така. Така малко ще изчакаме. Коментирате какви айтеми имате и коя аура и коя дъга имате вие. Давай. Давай. Окей, тук сме добре. Давай. Окей. Време. Предваме. Господи. Я се покачвам. В принципе, аз не съм на първо място при кодите по времето. Никой си записва времето и да. На първо място винаги в моя сервер, защото няма никой. Не знам никой. Това не изчакахме, умряхме. И моля ви, абонирайте на канала, защото сега гоним 1 милион абонати. Къде 60 хиляди абонати. Така да 50 хиляди, аз вече ги бърках всичките. 10 хиляди абонати, така че 30. Което може да се абонират съм. Ще съм много благодарна. Пишете коментарите в кои ниво сте в тази игра. Аз ви чете в книгата, отидете в... Вижте сега горе. Има едно червено като листче. Не го вече му миналото. Ако спечелила. От другите майни. Така, тук съм да си добавя някои неща. Мали тук съм потресна на това нещо, че направо. Чао, хора! Чао! Абонирайте за канала. Чао!